Здравейте, аз съм Бела Димитрова от Binar.bg. Тук до мен са момчетата от Скандал. Ще си говорим за музика. Останете с нас. Семи! Лято от юни до август, не губиме давност, на гребена на вълната, на вълната. Лято. Споделяме музика, емоции, култура. Защо е важно всъщност да се споделя музика? И нали за това я правим? Да забавляваме другите и да забавляваме и себе си, то като носи една готина емоция, предлагаш и на другите. Нали всичко е емоция. Ако няма емоция, не е интересно. Ако има емоция, що да не сподели с хората? Споделена емоция, два пъти емоция. А как се чувствате в тази градска среда, флашмоб, концерт, минувачите се спират евентуално? Като вкъщи си, бе, тая рап-рапа е от улицата, какво? Та е градска среда и селска среда, да е, то е на улицата на нас, ни трябва един павиран път и това е рап пъти. Чета, все пак това е кампания с кауза. Защо е важно артистите да се обединяват? Защото всички обединения са хуи, въпроса срещу кого са. Ние не знам срещу кой се обединява. Но да речем, че срещу никой. Обединяваме се за нещо хубаво. Обединенията водят до открития, бе, деца вика. Като се обединят рок банда и рап банда и се създава ново нещо. Няма напрежение. Ми няма естествено, защо трябва да има напрежение? Всички сме музиканти, всички споделяме тази музикална емоция. Въпросът е, че ние я правят по друг начин, други по собствен си начин и така се открива нещо интересно, като има колаборация. Всичко е колаборация. Понеже сме в края на кампанията, споделяме музика, емоции, култура, вие как ще продължите в тази посок? Смисъл да споделяте, да бъдете обединени, да не е еднократно, един флашмоб концерт и точка. Аз мисля, че музиката не е само споделяне в Фейсбук. Деца, вика, тя е хубаво да се споделя и така пред хората. И най-вече безплатно било той и флашмоб и каквото и да е. Хубаво е безплатно да се предлага тази емоция, защото нещо време е толкова забързан живот, да си остана, си плащаш и за това, деца, вика. Така ли вие сте за безплатното в интернет, с правата на артистите, на музикантите? Това правата е едно, да пееш на улицата е друго. Съвсем различно е. Всеки ден хората минават по Витушка, не всеки ден могат да чуват музика на живо изпълнена. Затова е хубаво, затова е окей. Да се споделя, да се събират права, защото и артистите ядат, както се добре известно е. Само понякога еден. През повечето време храните се за източна наука, такова източни. Да. Чудно. А добре, какво е вашето лятно пожелание от Скандал? Ами да е топло и да не има повече наводнения, защото видяхте какво става във Варна и такова, защото държавата ни очевидно е подготвена само да има топло. Една хубава е Южна България, ние сме като Етиопия. Ние тук сме готови само да ни свети. Като ни падне малко сняг и дъжд и почваме да си отиваме. Така че пожелавам да е топло, приятни и летни емоции на всички, са живи и здрави и да слушат повече българска музика, защото само това май не остана. Точно така. Съгласни сме всички, след малко ще даме Скандал. Не, дискогадина. Лято от юни до август, не губиме давност, на гребена на вълната, на вълната.